Напоследък все по-често слушам как държавата трябва да помага повече. Повече помощи, субсидии, социални програми, подкрепа за пенсионери и така нататък. Идеята звучи прекрасно. Кой нормален човек би бил против помощта за хора, които изпитват затруднения? Само че има един въпрос, който почти никой не задава. Кой ще плати сметката? Защото държавата не създава богатство. Тя го преразпределя. Ако искаш да дадеш повече на едни, трябва да вземеш повече от други. И в повечето случаи това не се случва от милиардерите и мултимилионерите, а от средната класа. Собствениците на малки и средни компании, търговци, лекари, зъболекари, производители, хотелиери, ресторантьори и така нататък. Хората, които всеки месец трябва да намерят пари за заплати, наеми, данъци, осигуровки, кредити и десетки други разходи. Парадоксът е, че когато една държава иска да намали бедността чрез наказване на производителните хора, тя често получава обратният резултат. Защото богатият може да премести капитала си, голямата корпорация може да премести централата си. Но малкият и средният бизнес обикновено остават тук. Именно той поема удара, а именно той създава огромна част от работните места. Вече сме свидетели на резултатите от натиска. Масови съкращения, затваряне на предприятия, свиване на инвестиции. За това не се говори особено много. Но едва ли има човек сред вас, който да не познава поне един съкратен през последните месеци. Едва ли има предприемач, който да не усеща, че средата става все по-трудна. Все повече бизнеси изпитват сериозни затруднения. Все повече собственици отлагат инвестиции. Много компании започват да режат разходи, защото изпитват затруднения и не са сигурни какво ги очаква утре. И тук идва, според мен, един голям проблем. Истинската цел не трябва да бъде бедните да станат по-малко бедни чрез отслабване на средната класа. Истинската цел трябва да бъде повече хора да се придвижат от бедност към средна класа. Защото има огромна разлика между тези две политики. Първата изравнява обществото надолу, втората изравнява обществото нагоре. Когато започнеш да гледаш на предприемача като на проблем, рано или късно ще започнеш да имаш проблем с работните места, с инвестициите и растежа, какъвто вече имаме. Защото средната класа не е враг на обществото, тя е двигателят на обществото. За мен въпросът не е колко още може да се вземе от хората, които създават стойност, а как може да се създадат повече такива хора. Защото силните общества не се изграждат чрез увеличаване броя на зависимите от помощ. Точно обратното. Изграждат се чрез увеличаване броя на независимите, продуктивните и предприемчивите хора. Когато буташ средната класа към бедност, получаваш повече бедност. Когато помагаш на хората да се придвижат към средната класа, получаваш повече просперитет. Именно за това създадах Благоев Community. Среда, в която предприемачи обменят идеи, създават партньорства, намират клиенти, обсъждат реални бизнес ситуации и развиват своите умения. Повечето активности се провеждат онлайн чрез Zoom и затворена Facebook група, което позволява участие на българи от цял свят. Всеки формат има различна цел, но всички водят към едно и също. Повече възможности чрез правилните хора. Запиши кратка среща с мен и нека да видим дали това общество е правилното за теб и твоя бизнес.